Добър вечер, скъпи брати и сестри! Днес е Велики или Разпети петък. Днешния ден ние придружаваме нашия Господ и Спасител по Неговия път към Голгота и правим това в рамките на едно богослужение, чиято структура е вече добре позната на всички вас. Това са общо 14 спирки по кръстния път. Ще чуем 14 откъса от Евангелието, 14 кратки размишления върху тях. Ще се молим с кратка молитва на всяка спирка и в края на всяка спирка ще пеем Кирие Елейсон или Господи помилуй. Сега само ще ви припомня мелодията на Кирие Елейсон, за да не се обърквате, въпреки че тя е много лесна. Кирие Елейсон означава точно това: Господи помилуй, или помажи ме с елей, буквално. Всички ние имаме нужда от Божието прощение. Никой от нас не би могъл да се похвали, че е без грях и не се нуждае от Божията прошка. Ето така се пее този кратък припев. Кирие Елейсон, Кирие Елейсон, Кирие Елейсон, Христе Елейсон, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Христе помилуй. Тези, които познават традицията на Тезе, знаят, че този припев е именно от тяхната богослужебна практика, която се отличава с такова медитативно пеене, с много повторения на песни с много кратки текстове. Христос понесе нашите грехове на кръста. Нека да се помолим. Всемогъщи Боже, Твоя Син Исус Христос беше издигнат на кръста, за да привлече целия свят към себе си. Той умря, за да живеем ние. Дай ни желание и сила да вдигнем кръста си и да следваме своя възлюбен Спасител. Амин. И нека сега да изпеем 103-та песен. Аз зная, че Исус е жив, моя Спасител милостив. Зная, че Исус е жив, моя Спасител милостив, за мене той веднъж умря, за мене пак и оживя. Той жив е, кад ходатай мой, и все за мен се сега да ме благослови и после да ме възкреси. И жив е той приятел благ, защитник мой от всеки враг, учител мили Господар, свещеник и пророк и цар. Той жив е и приготвиле за мене жилище в небе. Исус е жив, непроменен, се същи до век блажен. Може да вземете местата си, може да останете седнали през останалата част на богослужението. Най-напред ще чуем откъс от Евангелието според Лука, 22 глава, от 39 до 44 стих.
излезе да отиде по обичая си на Елеонския хълм. След него отидаха и учениците. След като стигна на мястото, им каза: «Молете се да не паднете в изкушение». И той се отдалечи от тях, колкото един хвърля и камък, и като коленичи, молеше се, като казваше: «Отче, ако желаеш, отмени ме с тази чаша, обаче не моята воля, а твоята да бъде». И му се яви ангел от небето и го укрепяваше. И като беше във вътрешна борба, молеше се по-усърдно. И потъм остана като големи капки кръв, които капеха на земята. Амин. Всяко призвание и служение бива подложено на изпитание. Неизбежно идва момента, в който ние си казваме: не може ли всичко това да се случи по друг начин? Нужна ли е тази жертва? Трябва ли наистина да изпия горчивата чаша? Такъв момент на изпитание е подложено всъщност нашето доверие в Бога, в Неговата блага воля. Да му се доверим ли напълно, дори пред лицето на върховното изпитание, без да се съмняваме в благостта на Неговата воля или да му обърнем гръб? Ако наистина е толкова благ, нима ще ме принуди да премина през всичко това? Исус беше във всичко подобен на нас, освен греха. Всички знаем това. Той беше в силна вътрешна борба, която трудно бихме могли да си представим напълно. Потъм му се превърна в кръв, но той не обърна гръб на волята на своя небесен Отец. В този момент той не само не се отказа да се моли, не се предаде на отчаянието, но се молеше по-усърдно, както ни казва евангелист. Нека да се поучим от нашия Господ. В моменти на върховно изпитание нека не спираме да се молим. Нямаме никакъв шанс далеч от Бога. А в такива моменти трябва да бъдем най-близо. Само така можем да устоим и да изпълним Неговата воля. Нека да се помолим. Господи Исусе, прости ни за нашата небрежност и за това, че често те приемаме просто за даденост. Прости ни, че не сме готови да пребъдваме в молитва. Прости ни, че с греховете си ние продължаваме да те предаваме и нараняваме. Бъди милостив към нас, Господи. Амин. Кирие елеисон, Кирие елеисон, Кирие елеисон, Христе елеисон, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Христе помилуй. Ще чуем откъс от Евангелието според Матей, 26 глава от 47 до 56 стих. Исус е заловен. И когато той говореше, ето Юда, един от 12-те, дойде и с него голямо множество с мечове и сопи, изпратени от главните свещеници и от народните старейшини. А онзи, който го предаваше, им беше дал знак, като каза: «Когото целуна за поздрав, то е, хванете го». И веднага се приближи до Исус и каза: «Здравей, учителю!» И го целуна. А Исус му каза: «Приятелю, за каквото си дошъл, направи го». Тогава пристъпиха, сложиха ръце на Исус и го хванаха. И ето един от тези, които бяха с Исус, протегна ръка, измъкна меча си и като удари слугата на първосвещеника, отсече ухото му. Тогава Исус му каза: «Върни меча на мястото си, защото всички, които посягат към меча,
от меч ще загинат. Или мислиш, че не мога да извикам към своя отец и той да ми изпрати още сега повече от 12 легиона ангели? Но тогава как биха се сбъднали писанията, според които трябва да стане така? В същия час Исус каза на народа: като срещу разбойник ли сте излезли с мечове и сопи да ме уловите? Всеки ден седях и получавах в рама и не ме хванахте. Но всичко това стана, за да се сбъднат писанията на пророците. Тогава всички ученици го оставиха и се разбягаха. Исус е предаден от един от своите ученици. Но истината е, че никой не би могъл да се докосне до него, ако сам той не се беше предал доброволно в ръцете на собствените си врагове. Неговата битка обаче не беше срещу плът и кръв. Затова той порица ученика, който реши да защити учителя си с меч. Истинският враг не можеше да бъде поразен с меч. Той трябваше да бъде подмамен, да влезе в капан, от който не можеше да се избави. Учениците се разбягаха. Това е толкова тъжно. Но какво можеха да сторят те? Страха надделя над любовта към техния учител. Такива сме ние, човеците. Страхливци, които в повечето случаи се опитват да спасят собствената си кожа. В един миг забравяме всичките си обещания и идеали. Отричаме се от всичко и всички, за да запазим някак живота си. Трудно се научаваме на истината, че който иска да спаси живота си, ще го изгуби, а който загуби живота си заради мен, казва Христос, ще го спечели. Нека да се помолим. Господи Исусе, толкова пъти сме загърбвали Твоето Слово заради собствените си интереси, пренебрегвали сме своя дълг да обичаме другите, както Ти ни възлюби. Прости ни и ни благослови с Твоята сила. Амин. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi помилуй, Христе, помилуй. Ще чуем откъс от Евангелието според Марк 14 глава от 60 до 64 стих. Разпит на Исус пред Синедриона. Тогава първосвещеникът се изправи насред Синедриона и попита: Исус, нищо ли не отговаряш? Какво свидетелстват тези против теб? А той мълчеше и не отговори нищо. Първосвещеникът пак го попита: ти ли си Христос, син на благословения? А Исус каза: аз съм. И ще видите човешкия син, седящ отдясно на всесилния и идиш с небесните облаци. Тогава първосвещеникът разря дрехите си и каза: каква нужда имаме повече от свидетели? Чухте богохулството, как ви се вижда? И те всички го осъдиха, че заслужава смъртно наказание. Исус открито признава, че Той е Христос, Син на благословение. За първосвещеника това без съмнение е богохулство. Богохулство, заслужаващо смърт. Можеше ли той изобщо да произнесе друга присъда? Та нали цялото писание свидетелстваше, че Бог е един?
Та нали именно това беше истината поверена на Израил, истина, която избрания народ трябваше да съблюдава безусловно. Самия закон определяше категорично участта на богохулника – смърт. Когато правоверните юдеи отправят поглед към небето, те не биха могли да си представят, че някой може да седи отдясно на Всесилния. Същото не можеше да си представи и Павел от Тарс. Затова и той ослепя от видението пред стените на Дамаск. Ослепя, но и прогледна отново. Първосвещеникът беше сигурен в своята преценка, която се опираше на писанието и на цялата юдейска традиция. Той беше убеден в оправдаността на богословски мотивираното убийство, което предстоеше да бъде извършено. Ето как богословието може да съди, и не само да съди, но да осъди Бога в Неговото пришествие. Да го осъди при това на безспорни богословски основания. Можеше ли света да е готов за идването на Бога в плът? Това е един въпрос, който ние непрестанно си задаваме. Отговорът е – не. Не можеше. Можеше ли избрания народ да е готов и да посрещне своя Бог? Не, не можеше. Откриването на Бога в Христос, скъпи брати и сестри, надминава дори и най-смелите очаквания и допускания. Юдеите го приеха за съблазън, а езичниците за глупост. И едните и другите трябваше да ослепеят за своите предишни знания, предубеждения и претенции, преди отново да могат да прогледнат с Божията помощ. Нека да се помолим. Господи Исусе, понякога се сблъскваме с предателствата на хора, които сме считали за свои приятели. Болката от предателството е толкова силна. Ти прости на своите мъчители още преди да са те наранили и опозорили. Научи ни да бъдем смирени и простителни. Научи ни на любовта, която дълго търпи и е милостива. Амин. Кирие елейсон, Кирие елейсон, Кирие елейсон, Христе елейсон, Господи помилуй, помилуй, Господи помилуй, Христе помилуй. Ще чуем откъс от Евангелието според Йоан 18 глава от 33 до 37 стих. Разпит на Исус пред Пилат. И така Пилат пак влезе в преторията, повика Исус и го попита: «Ти юдейският цар ли си?» Исус отговори: «От себе си ли казваш това или други са ти говорили за мен?» Пилат отговори: «Че аз юдеин ли съм? Твоят народ и главните свещеници те предадоха на мен. Какво си направил?» Исус отговори: «Моето царство не е от този свят. Ако царството ми беше от този свят, служителите ми щяха да се борят да не бъда предаден на юдеите, но сега царството ми не е от тук». Затова Пилат му каза: «Тогава ти цар ли си?» Исус отговори: «Ти сам казваш, че съм цар. Аз за това се родих и за това дойдох на света, да свидетелствам за истината. Всеки, който е от истината, слуша моя глас». Пилат задава въпроси. Всички ние задаваме въпроси. Но готови ли сме да чуем отговорите? Исус му говори за царството, което не е от този свят.
говори му за истината. Що за царство е това, което не е от този свят? Струва ли си изобщо човек да направи нещо за едно такова царство? Струва ли си някой да пожертва живота си за едно такова царство, което не може да бъде видяно или докоснато? Да нима единственото царство, за което си заслужава да се говори, не е царството на императора. Той е Божия наместник на земята. Неговата воля поддържа мира и носи благоденствие на поданиците на империята. А що е истина? Нима съществува една единствена истина? Не е ли истината в силата на Рим да налага себе си над всички останали народи, да разпростре властта над тях и да ги превърне в част от римския свят и римския мир? Каква друга истина би могла да съществува, и ако съществува, какво изобщо би могло да бъде нейното значение? И днес хората търсят истината, или поне претендират, че го правят. Въпросът е дали наистина са готови да я намерят. Или по-точно, дали наистина са готови да бъдат намерени от нея. За нас, християните, истината никога не е била абстрактно понятие. Тя е личност със свое име. В тази истина веднъж завинаги е събрана истината за Бога и човека, за да бъдат те една истина. Искаме ли да се изправим пред нея? Искаме ли да видим истинския си образ, както и това, което бихме могли и сме призовани да бъдем в Христос? Господи Исусе, понякога се чувстваме повалени от тези, за които се грижим най-много. Такива случаи ни се иска да се откажем от тях и да поемем по свой собствен път. Но този, който обича, не постъпва така. Научи ни да бъдем справедливи и състрадателни, когато вземаме решение за съдбата на други хора. Амин. Кирие елеисон, Кирие елеисон, Христе елеисон, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Христе помилуй. Ще чуем откъс от Евангелието според Марк, 15 глава, от 6 до 15 стих. Пилат осъжда Исус. А на всеки празник той им пускаше по един затворник, за когото отправяха прошение. А имаше един на име Варава, затворен заедно с онези бунтовници, които по време на бунта бяха извършили убийство. И народът се изкачи и започна да иска от Пилат да направи за тях каквото имаше обичай да прави. А Пилат им отговори: «Искате ли да ви пусна юдейския цар?» Понеже видя, че главните свещеници от завист го бяха предали. Но главните свещеници подбудиха народа да искат по-добре да им пусне Варава. Пилат пак им каза: «Тогава какво да направя с този, когото наричате юдейския цар?» А те пак изкрещяха: «Разпни го!» А Пилат им каза, че какво зло е сторил, но те още по-силно разкрещяха: «Разпни го!» Тогава Пилат, като искаше да угоди на народа, пусне им Варава, а Исус бичува и го предаде на разпятие. Тълпата е изправена пред един предизвикателен избор. Без да знае, Пилат изправя пред народа два коренно различни месиански образа.
Исус с Неговото царство, което, както чухме, не е от този свят, и Варава, или Бар-Аба, което означава син на отца. С бленуваното от Него земно царство, за което Той е готов да пролива чужда кръв. Дали е било трудно на главните свещеници да подбудят народа да иска пускането на Варава? Едва ли? Едва ли? Месианският образ на Бар-Аба, сина на отца, е бил много по-близък и разбираем за народа. Така е и до днес. Ето защо тълпата иска освобождаването на бореца за политическа свобода и разпъването на проповедника. Проповедника на царството, което не се вижда. Ако някой претендира за царството, той трябва да се бори за него. Трябва да пролива кръв, да се налага чрез сила. Какво от всичко това предлагаше Исус? Нищо. Щом е така, той заслужава да умре. Какво изобщо е ползата от него, ако той предлага нещо, което не е от този свят? Господи Исусе, заради нашите грехове Ти прие несправедливата присъда. Не ни позволявай отново да се отделяме от Теб. Не ни позволявай да подценяваме или пренебрегваме Твоята жертва за нас. Амин. Кирие елеисон, Кирие елеисон, Кирие елеисон, Христе елеисон, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Христе помилуй. Ще чуем от Евангелието според Йоан, 19 глава, 5 стих. Исус е коронован. Тогава Исус излезе навън, като носеше трънения венец и пурпурната дреха. Пилат им каза: ето човека. Истината в този свят никога не получава корона. Тя може да бъде коронована единствено с венец от тръни. Пилат представя не без удоволствие един образ гротеска пред тълпата. Той всъщност им казва на омразните за него израелтяни: ето това е вашия цар. Друг и не може да очаквате. Та нали самите вие казвате, че нямате друг цар, освен император. Думите на Пилат „ето човека“ имат за нас и един много по-дълбок смисъл. Образът на Исус е наистина образ на истинския човек, на истинската човечност, както често подчертаваме. И тук отново се връщаме към мисълта, че истината за Бога и истината за човека са навеки съединени в личността на Сина Божий. Без Бога няма как да познаем наистина човек. Още в началото на писанието ни е казано, че сме създадени по Божий образ, по образа на Божия Син. Делото на Христос възстановява тази съобразност в нас и ни изправя пред нашето назначение, нашето призвание да бъдем святи, както е свят и нашия небесен Отец. Господи Исусе, нека Твоята любов да се възцари в нас. Научи ни на тази любов, която е жертвена,
любов, която обича до последен дъх. Помогни ни да бъдем за този свят истински посланници на Твоята любов. Амин. Кирие Елеисон, Кирие Елеисон, Кирие Елеисон, Христе Елеисон, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Христе помилуй. Ще чуем откъс от Евангелието според Йоан, 19 глава от 17 до 18 стих. Исус носи кръста си. И така взеха Исус, и той като носиш сам кръста си, излезе и дойде на мястото наречено Лобно, което по-еврейски се казва Голгота, където го разпънаха и с него други двама от едната и от другата страна, а Исус посредата. Всички ние знаем, че разпъването на кръст е ужасяващ начин, унизителен начин за отнемане на човешкия живот. Но също така знаем, че големите империи винаги използват такива ужасяващи начини, за да предизвикват страх у своите поданици и да затвърждават собствената си власт. Удивително е, че в този символ на унижението и смъртта ние днес виждаме символ на победата над смъртта, символ на надеждата. Жалко е, че днес Европа толкова лесно се отказва от този символ, който за мнозина се е превърнал в знак на липса на толерантност, закостенялост и религиозно късогледство. Не сме ли дали и ние, християните, достатъчно поводи да се мисли по този начин? Докъде сме готови днес да стигнем със своите компромиси, за да уверим другите, че не сме живи експонати от музея на европейското минало? Господи Исусе, помогни ни да вземем кръста си и да те последваме. Прости ни, че толкова често се опитваме да избягаме от отговорностите, които ни възлагаш. Покажи ни, че Твоето бреме е леко, а игото Ти благо. Амин. Кирие Елеисон, Кирие Елеисон, Кирие Елеисон, Христе Елеисон, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Христе помилуй. Ще чуем от Евангелието според Лука, 23 глава, 26 стих. Симон носи кръста на Исус. И когато го поведоха, хваняха някого си Симон, киренеец, който се връщаше от Нила, и сложиха на него кръста, за да го носи след Исус. Когато е отишъл на нивата си сутринта, Симон едва ли си е представил какво ще му се случи. Какво ще стане с него по-късно същия ден? Пътя му щеше да се пресече с този на една много тъжна процесия. Отправена към Голгота, върху раменете му щяха да възложат кръст, на който някой друг беше осъден да увисне. Какво стечение на обстоятелствата? Не знаем какво е станало с този Симон по-късно.
Симон Киринеец. Дали съдбовната среща оказала някакво въздействие върху живота му, можем само да предполагаме. От Новия Завет разбираме колко скоро вярата е посята в Северна Африка и колко важна е нейната роля в първоначалната история на християнската църква. Симон беше принуден от римляните да извърви заедно с Исус неговия последен път. Съвсем буквално, физически. Един непознат беше удостоен с привилегията да бъде близо до този, от когото се бяха отрекли най-близките. Понякога и в нашия живот се случват такива неочаквани събития. Пътя ни се пресича с този на друг човек в драматичен момент. Случайно ли е това? Или трябва да има някакъв по-дълбок смисъл, който можем да разберем по-късно? Господи Исусе, дай ни силата да живеем за Теб. Помогни ни да бъдем Твои истински съработници в този свят. В живота и смъртта ние желаем да бъдем Твои. Амин. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi помилуй, Христе, помилуй. Ще чуем откъс от Евангелието според Лука, 23 глава от 27 до 31 стих. Исус говори на жените. И след него вървеше голямо множество народ и жени, които плачеха за него. А Исус се обърна към тях и каза: Дъщери Йерусалимски, не дейте плака за мене, но плачете за себе си и за децата си. Защото ето идат дни, когато ще кажат: Блажени безплодните и утробите, които не са раждали, и гърдите, които не са кърмили. Тогава ще започнат да казват на планините: Паднете върху нас, и на хълмовите покрийте ни. Защото ако правят това с сухото дърво, какво ще правят? Ако правят това с суровото дърво, какво ще правят с сухото? Жените плачат за Исус, а Той пророчески ги предупреждава за предстоящата трагедия в Йерусалим. Градът не разпозна своя истински цар и ще продължи да очаква неговото идване. Все повече ще се надигат поддръжниците на политическото мнозинство, олицетворявано от Варава. И ако Рим беше склонен да затвори очите си пред единични случаи на неподчинение по времето на Исус, 40 години по-късно империята щеше да бъде безкомпромисна, както само Рим можеше да бъде. Израил ще трябва да се прости с мечтите си за възстановяването на славното си царство и ще се пръсне по всички краища на тогавашния свят. Колко трагично, нека се замислим върху това, колко трагично може да бъде разминаването между Бога в Неговото пришествие и нашите човешки представи и очаквания за Него. Колко далеч могат да стигнат последиците от нашите погрешни или ненавременни избори.
Господи Исусе, помогни ни да видим собствените си прегрешения, които ни отделят от Теб и поразяват духовния ни живот. Дай ни сълзи на покаяние и сила, за да не вършим повече същото, а да използваме всеки ден, който ни подаряваш, за да се доближаваме все повече към Тебе. Амин. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Hriste pomiluj. Ще чуем откъс от Евангелието според Лука 23 глава, от 33 до 34 стих. Исус е разпънат. И когато стигнаха на мястото, наречено Лобно, там разпънаха Него и злодеите, един е отдясно, а другия отляво на Него. А Исус каза: Отче, прости им, защото не знаят какво правят. И като разделиха дрехите Му, хвърлиха жребий за тях. Няма как да ни поразява застъпническата молитва на Исус. Защото тя се отнася не само за тези, които го разпъваха, не само за физическите изпълнители на неговото смъртно наказание. Тя се отнася за всички нас. Прости им, защото не знаят какво правят. Колко ужасно, скъпи братя и сестри, може да бъде човешкото незнание. Човекът екзекутира Бога в лицето на неговия син, разпъва го между злодеите и така му заявява: за теб няма място между нас. Замислете се, че Бог ни е дал дори и тази свобода, немислима свобода, да отхвърлим и да убием Бога. Позволил ни е да стигнем дори до там, до пълното извръщаване на свободата из основи, до пълния триумф на нашия бунт срещу Бога. Дали разбираме, че когато така се бунтуваме срещу Бога, ние всъщност отхвърляме заедно с това и самите себе си? Разбираме ли, че безумният бунт срещу Бога не може да доведе до нищо добро? Можем да сме благодарни, че в Христос Бог приема дори и това от нас и се моли за нашето опрощение. Затова, когато някой си казва: Бог не може да прости това, което извърших, нека си спомни за тази десета спирка, когато сам Христос се молеше за тези, които го разпъваха, и за всички, които стояха за това, пак казвам, богословски мотивирано убийство, като каза: Отче, прости им, защото не знаят какво вършат. Няма грях, който не може да бъде простен, ако той моли за прошка. Нека запомним това. И сега да запазим мълчание. И в мълчанието си да размислим в сърцата си колко велика е Христовата жертва за нас.
Κύριε ελεήσον, Κύριε ελεήσον, Κύριε ελεήσον, Χριστέ ελεήσον, Γοσποδί помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Христе помилуй. Ще чуем откъс от Евангелието според Лука, 23 глава от 38 до 43 стих. Разбойниците говорят с Исус. А над него имаше надпис: Този е иудейският цар. И един от увисналите злодеи го хулеше, като казваше: Нали че си Христос? Избави себе си и нас! А другия в отговор го смъмра: Дори от Бога ли не се боиш ти, който си със същата присъда? А ние справедливо сме осъдени, защото получаваме заслуженото за това, което сме сторили, а този не е сторил нищо лошо. И каза: Господи Исусе, спомни си за мене, когато дойдеш в царството си. А Исус му отговори: Истина ти казвам, днес ще бъдеш с мене в рая. Никога не е твърде късно да се обърнем към Бога. И това е едно велико утешение за всеки един от нас. Никога не е твърде късно. Дори в последните си земни мигове, когато оставаме сами, въпреки близките си, които ни заобикалят, ние не сме наистина сами. До нас е този, по чийто образ сме създадени, и ни чака да му кажем: Господи Исусе, спомни си за мен. Божията милост търпеливо чака и зове всеки един от нас. Нека не отлагаме своя отговор за последния час. Нека още сега се вслушаме в Божия зов, който отеква във всяко човешко сърце. Често пъти ние се опитваме да го заглушаваме, потапяйки се все по-дълбоко в шума на ежедневието, а съвременния свят ни предлага толкова много поводи да се разсейваме. Но нека да запомним това. Бог не се отказва от нас толкова лесно. Ще го кажем и по друг начин. Бог не се отказва от нас до самия край. Господи Исусе, помогни ни да бъдем като благоразумния разбойник. Помогни ни да бъдем чувствителни към страданията на другите в тежки за нас моменти. Амин. Кирие лейсон, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Christe. Ще чуем откъс от Евангелието според Йоан, 19 глава, от 25 до 27 стих. А при кръста на Исус стояха майка му и сестрата на майка му Мария, жената на Клеопа и Мария Магдалена. А Исус, като видя майка си и ученика, когато обичаше, който стоеше наблизо, каза на майка си: Жено, ето твоя син. После каза на ученика: Ето твоята майка.
и от този час ученикът я прибра в своя дом. В този момент се сбъдваше пророчеството на праведния Симеон. Сигурно си спомняте за него. Всяка майка, която е чела Евангелието, няма как да не е запомнила този момент. И на теб сама меч ще пронижа душата ти, за да се открият помислите на много сърца. Мария стана свидетел на ужасните страдания и смърт на своя син. Трудно е за нас да си представим нейната лична трагедия. Забележителното обаче е това, че тя остава заедно с учениците и се превръща в свидетел не само на неговата смърт, но и на неговото възкресение. Забележителното е това, че тя остава в ядрото на църквата в Йерусалим, което се ражда християнската църква. Исус поверява майка си на своя любим ученик. Последните мигове на своя земен живот. Мигове преди смъртта си той изпълнява своя синовен дълг да се погрижи за Мария. И този жест на Исус е покъртително човешки. Синът Божий не забравя да се погрижи за своята земна майка, за тази, с която с пълно доверие, каза на ангела: ето Господната слугиня пред тебе, нека ми бъде според твоите думи. Господи Исусе, дай ни сила да бъдем с теб винаги, помогни ни да оставаме близо до теб, дори когато обстоятелствата са трудни и враждебни. Благодарим ти за примера на посвещението любов, който ни показваш чрез поведението на твоята майка и възлюбения ти ученик Йоан. Амин. Кирие елеисон, Кирие елеисон, Кирие елеисон, Христе елеисон, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Христе помилуй. Ще чуем от Евангелието според Йоан, 19 глава, от 28 до 34 стих. Исус умира на кръста. След това Исус, като знаеше, че всичко вече е свършено, за да се сбъдне писанието, каза: жаден съм. А там беше сложен съд пълен с оцет. Натъкнаха на Исопова пръчка една гъба, натопена в оцет, и я поднесоха до устата му. А Исус, като прие оцета, каза: извърши се. И наведе глава. И предаде дух. И понеже беше деня на приготовлението, за да не останат телата на кръста в съботата, защото онази събота беше велик ден, юдеите помолиха Пилат да им се пречупят пищялите и да ги вдигнат оттам. Затова войниците дойдоха и пречупиха пищялите на единия и на другия, които бяха разпънати с Исус. Но когато дойдоха при Исус и го видяха вече умрял, не му пречупиха пищялите. Обаче един от войниците прободе с копие ребрата му и веднага изтече кръв и вода. Исус стана във всичко подобен на нас, като прие дори и смъртта. Често казваме или чуваме това в църквата, но наистина ли осъзнаваме значението на тези думи? Не означава ли това, че Бог наистина е за нас, както научаваме при Неговото раждане, преди всичко Емануил, Бог с нас, не Бог, който е някъде там, неизвестно къде, който трудно може да бъде намерен след хиляди героични премеждия,
Става дума за Бог, който е с нас. На този Бог не се налага да обясняваме колко е трудно да бъдеш човек. Няма нужда да се боим, че Той няма да ни разбере поради голямата дистанция, която ни отделя. Този, който е отдясно на Отца, е Богочовекът Исус Христос. Той не остави своята човешка природа като някаква дрипа в гроба. Там намериха само това, с което беше увито тялото му. Той възкръсна и стана първия плод от починалите, първороден между много брати. С него можем да говорим и за своя страх от смъртта, защото той преживя и това. Прие го заради нас. Такъв е Бога, в когото вярваме. Бога, в когото единствено си заслужава да се вярва. И наистина, онази събота беше велик ден. Господи Исусе, Ти умря, за да имаме вечен живот. Ти понесе наказанието и укорите, които се полагаха на нас. Помогни ни, Господи, да живеем живота си, помняйки Твоята смърт заради нас. Амин. Кирие елеисон, Кирие елеисон, Кирие елеисон, Христе елеисон, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Христе помилуй. Ще чуем откъс от Евангелието според Йоан 19 глава от 38 до 42 стих. Исус е положен в гроба. След това Йосиф от Ариматея, който беше ученик на Исус, но таен поради страх от юдеите, помоли Пилат да му позволи да вземе тялото на Исус. И Пилат позволи. И така той дойде и вдигна тялото му. Дойде и Никодим, който беше ходил при него през нощта и донесе около 100 литра смес от смирна и алое. И така взеха тялото на Исус и го обвиха в плащините с ароматите, според юдейския обичай на погребване. А мястото, където бе разпънат, имаше градина. И в градината нов гроб, в който още никой не бе полаган. И там положиха Исус заради юдейския ден на приготовлението, защото гробът беше наблизо. Докато Исус беше жив, Йосиф беше таен негов ученик, защото се боеше от юдеите, както и мнозина други, особено измежду високопоставените. Смъртта на Исус обаче освободи Йосиф от този страх. Той поиска тялото му и заедно с Никодим му отдадоха последна почит. Във времето, когато явните ученици на Исус се бояха да бъдат с него, тайните ученици се разкриха. Хората не трябва да бъдат съдени прибързано. За всеки е нужно различно време, преди да може да заяви себе си като ученик на Исус. Защото това е, без съмнение, важна крачка. Това е особено вярно, когато да се заявиш означава да се изправиш пред заплахата, дори и пред смъртта. Нека да се запитаме в този час. И това да е въпроса, с който можем да останем. Къде щяхме да сме ние в онзи ден и в онзи час? Къде щяхме да сме ние? Господи Исусе, Ти беше положен в гроба, но смъртта не можа да Те задържи.
Ти прие смъртта в човешкото си естество, за да я преобрази завинаги. Ти превърна проклятието на смъртта в благослов. Слава да бъде на Твоето име. Амин. Кирие елеисон, Кирие елеисон, Кирие елеисон, Христе елеисон, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Христе помилуй. От древно, скъпи братя и сестри, тази молитва се е превърнала в неотделима част от християнското богослужение. То е част от литургията на всички църкви, източни, западни, от богослуженията на протестантските църкви, особено тези, които са запазили съществени литургични елементи. Така че вие може да чуете този възглас в най-различни интерпретации, в най-различни варианти, в съпровод, без съпровод, многогласно, с солисти и хор и по какъв ли не начин. Аз сега мога да ви изпея един от тези варианти. Той принадлежи на една друга традиция, сигурно ще я разпознаете. Ей така, просто да разнообразим изпяването. Сега ще го чуете. Кирие елеисон, Кирие елеисон, Кирие елеисон, Кирие елеисон, Кирие елеисон. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. И така може. Сега искам да ви напомня, че в нощта на Възкресение от 23 часа е нашето богослужение, с което ще посрещнем Възкресение Христово. Отново ще имам нужда от четци. Първите, които дойдат, ще бъдат натоварени с тази задача. Само, че да не решите всички да дойдете най-накрая, защото когато и да дойдете, когато и да започнем, първите, които дойдат, ще бъдат измежду четците. И не си мислете, че тези, които са първи, ще бъдат последни в дадения случай. Не, по отношение на четенето ще приложим римския принцип. Първия по време е пръв и по право. Библейският е друг. Римският е такъв. Практичен. Докато библейският винаги обръща реда на нещата. И нашето тържествено богослужение е естествено Възкресение Христово в неделя от 10 часа. Нека да се изправим за благословението. Вървете си с мир. И нека нашия всемогъщ Бог, Отец и Свят и Дух да бъде с вас, да пребъдва завинаги с вас, да пази вашите домове, вашите деца и твърда надеждата в този, който дойде за нас, умря и възкръсна, за да имаме живот вечен. Амин. Самото основание на църквата е той, самото упование.
седмичкия покой. Христос Исус Спасител, любезни Господар, всемощен покровител и вечни вождь и цар.